trezesh na Van Dek. Tramvaj nešto... Neber. Novo. Работи в радиото. Браво, точно там ли? Мрачно и мръсно и в него. Обяд, трима чудаци. Вече са четири. Опитай нещо ново. Запиши се в някой клуб. Ако в края на годината все още не искаш да си тук. И все още искаш да отидеш в LA и да си като PDD. Ще ти разреша да напуснеш колежа. Лично ще ти помогна да се преместиш в LA. Сериозно? Да, сериозно. Но трябва да се уверя, Бека. Това е колеж. Диши се. Можеш да пееш. Какво пееш? Как си във високия регистър? Кое? Боже мой! Трябва да се явиш на прослушване за Белла. Не мога да говоря, докато не се покриш. Просто помисли. Веднъж бях на бек вокалистки на Принц. Задникът му е толкова мал, че мога да го хвана за една ръка. Опа! Сериозно? Не такова съм. Пееш от един на мен. Знаеш кой е Давид Гитар? Да, не съм толкова задръстена. Тази песен ме кей. Направо се подмокна. Чудесно. Така е. Направо ме докарва до оргазма. Ще ми я изпееш ли? Не, излез. Не заради това. Няма да се махна, докато не я изпееш. Лек. Който може да пеете и танцувате под формата на някаква терапия или сте...